Обичам Господа, защото послуша гласа ми и молбите ми, понеже преклони ухото си към мен, затова ще го призовавам, докато съм жив. Връзките на смъртта ме обвиха и мъките на преизподнята ме намериха, скръб и беда срещнах. Тогава призовах името Господне и го помолих. О, Господи, избави душата ми! Благ е Господ и праведен, да, милостив е нашият Бог. Господ пази простодушните, в беда бях и Той ме избави. Върни се, душо моя, в успокоението си, защото Господ постъпи щедро към теб, понеже си избавил душата ми от смърт, очите ми от сълзи и краката ми от подхлъзване. Затова ще ходя пред Господа в земята на живите. Аз повярвах, затова говорих. Много бях наскърбен, в тревогата си казах, всеки човек е измамлив. Какво да въздам на Господа за всичките му благодеяния към мен? Ще взема чашата на спасението и ще призова името Господне. Ще изпълня оброците си на Господа, да, пред целия му народ. Скъпоценна е пред Господа смъртта на светиите му. Ах, Господи, наистина аз съм Твой слуга. Твой слуга съм, син на Твоята слугиня. Ти си развързал връзките ми. На Теб ще принеса жертва на хваление и името Господне ще призова. Ще изпълня оброците си на Господа, да, пред целия Негов народ, в дворовете на дома Господен, всред Теб, Ерусалиме. Алилуя! Ето, макар Бог да е мощен, не презира никого, макар да е мощен в силата си да разсъждава, Той не запазва живота на нечестивия, а на сиромасите отдава правото. Не оттегля очите си от праведните, а даже ги слага из царе да седят на престол за винаги, и те биват повишени. А ако са оковани в вериги и хванати с въжета на наскърбление, тогава им явява делата им и престъпленията им, че са се възгордели, отваря и ухото им за поука и заповядва да се отвърнат от беззаконието, и ако послушат и служат на Него, ще прекарат дните си в благополучие и годините си в веселие, но ако не послушат, ще загинат от меч и ще умрат без мъдрост, а нечестивите по сърце хранят яд, не викат към Бога за помощ, когато ги вързва, те умират в младост и животът им угасва между мръсните. Той избавя на скърбение чрез скръбта му и чрез бедствие отваря ушите им, и така би извел и теб от утеснение в широко място, където няма теснота, и слаганото на трапезата ти би било пълно с тлъстина, но ти си изпълнен с разсъжденията на нечестивия, затова съденето и правосъдието те хващат. Внимавай, да не би жегата на страданията ти да те повдигне против удара, тогава дори голям откуп не би те отървал. Ще важи ли викането ти да те извади от бедствие или всичките напрежения на силата ти? Не пожелавай нощта, когато народите изчезват от мястото си. Внимавай, не поглеждай беззаконието, защото ти си предпочел това повече от наскърблението. И така писателят на 116-тият псалом, който s'exalte et déclare j'aime l'Éternel. Отваря сърцето си и казва обичам Господа. C'est quelque chose, c'est un mot qu'on ne prononce pas facilement j'aime. Така, трудно казваме обичам. Et lui dit j'aime Dieu, j'aime l'Éternel. Обичам Бога, обичам Господа. Bien souvent on croit en Dieu peut-être, mais on a peur de lui. Може би вярваме до някъде в Бога, вярваме в Бога, обаче ни страх от Него. Mais de cœur on peut pas dire j'aime l'Éternel. Ни е трудно рядко от сърце да казваме обичам Господа. Pourtant c'est la seule vraie raison qui doit nous pousser à servir Dieu. Обаче това все пак трябва да е единствената причина, при която от сърце да служиме на Бога, любов към Него. À lui rendre un culte. И да му се поклоним. Le Seigneur sait qui il aime et qui ne l'aime pas. Господ знае кой го обича и кой не го обича. Et on sent très bien que cet homme qui a écrit le psaume aime le Seigneur. И този, който пише тези думи, той обича Господа. Et que cet amour n'est pas sans raison. И има причина за тази любов. Il aime parce que Dieu lui a répondu. Той обича, защото Бог му е отговорил. Mais bien sûr, pour que Dieu réponde, eh bien, il faut d'abord l'invoquer.
Разбира се, Бог да ни отговаря, първо трябва да се молиме на Него. Il faut le prier, il faut lui parler Да му се молиме, да го призоваваме, да му говориме. et lui parler avec vérité. Да му говориме с искрено, истинно сърце. Et donc cet homme me dit, Dieu m'a entendu parce que j'ai crié. Господ ме послуша, казва този човек, защото извиках към Него. Il a incliné son oreille, c'est-à-dire il a baissé son oreille. Той протегна ухото си към мене. Il est dit dans l'Écriture que Dieu habite les lieux élevés, le ciel, la demeure de la sainteté. Казва се, че Бог живее в Божието Слово високо на небето, в дома на святостта му там. Il est aussi avec le plus petit, Обаче той е близо до най-малкия човек. celui qui est brisé, qui est humilié, Най-слабия, този, който е смиреният, съкрушеният, qui est malheureux. нещастният. Quand on est malheureux, quand on est blessé, Когато сме наскърбени, когато сме наранени, on pense c'est que Dieu est loin de moi. мислиме, Бог е далеч от мен. Et pourtant, la Bible dit qu'il est plus près de celui qui est malheureux. Обаче Словото ни казва, че Бог е по-близо до нещастния, до съкрушеното сърце. Que de celui qui n'a pas besoin de lui, Отколкото този, който няма нужда от него, или така parce qu'il s'estime heureux. защото смята, че е щастлив. Le malheur et la souffrance, disons, nous rapprochent de Dieu. Беда, нещастие, страдание ни приближават при Бога. Alors qu'on pense l'inverse. А ние си мислиме обратното. On pense que Dieu est avec ceux qui sont heureux, Мислиме, че Бог е с щастливите. qui sont riches, puissants, Тези, които са мощни и богати. qui sont sereins dans leur âme, dans leur cœur. Тези, които са ведри в сърцето и се едно победоносци навсякъде. Et pourtant, la Bible dit l'inverse. Обаче Божието Слово говори обратното. Il est plus près de ceux qui sont malheureux, qui ont le cœur brisé, Той е поблизо до нещастните, тези, които са с съсипано сърце. et qui éprouvent ce que beaucoup d'hommes éprouvent au fond. И които изпитват това, което всъщност повечето изпитват, повечето от нас изпитваме. Ce sont les angoisses. Това са страхове и мъки. Les angoisses de la mort. Страховете за смъртта. On pourrait dire que beaucoup d'hommes vivent une longue existence, Много хора живеят дълъг живот. mais c'est comme une longue mort. Обаче като че ли дълъг живот, който е дълъг път към смъртта, дълга смърт. Ils sentent, et c'est ce que dit ici le psalmiste, il dit, les liens de la mort m'avaient entouré. И тук псалмопевецът казва, връзките на смъртта ме бяха обвили. Les angoisses de la mort m'avaient saisi. Страховете на смъртта, на ада ме бяха хванали. Les plus forts, parfois les plus violents, peuvent éprouver beaucoup d'angoisse. Най-силните, даже тези, които употребяват насилие, често са пълни с страхове. Et il arrive très souvent qu'on cache ça aux hommes, Често ние скриеме на другите страховете си. comme si on les cache à Dieu. Също ги скриеме, опитваме се да ги скрием от Бога. Quand on est saisi par une angoisse, le jour, la nuit, Когато ни обхваща и ни владее страх, on vit comme une sorte une ombre de mort, живееме във всяка сянка на смъртта. ce qui crée beaucoup de peur intérieure. И това създава огромни страхове вътре в нас. Très souvent, du reste, les hommes sont violents parce qu'ils ont peur. Често човек, който си бие, човек, който употребява насилие или дига скандали, защото го е страх. Parce qu'ils sont angoissés. Защото е в една неизвестност, един вътрешен страх. En général, lorsque l'homme est angoissé, Когато човек се страхува, по принцип, il se révolte той се бунтува. contre Dieu Бунтува се срещу Бога. et contre les hommes. И срещу хората. Et ici, cet homme dit, je disais dans ma détresse, tout en mes menteurs. Този човек казва в притеснението си, всеки човек е лъжлив. Donc ça signifie, il n'y a personne en qui je peux faire confiance. Значи не мога да се доверя на никой. Il n'y a personne qui peut me comprendre. Никой не може да ме разбере. Il n'y a personne qui m'aime. Никой не ме обича. Tout le monde fait semblant, c'est une vaste comédie. Всеки се приструва пред мене, всичко е един фарс. C'est ce que le cœur de l'homme malheureux dit facilement. И нещастният човек това много лесно го казва. Ce qui justifie sa révolte, И това ще оправдава неговия бунт, sa colère, неговия гняв, sa violence, неговото насилие ses blasphèmes. или дори неговото богохулство. Et la Bible décrit cette attitude Божието Слово описва това поведение. des hommes qui ont tellement peur de la mort, tellement peur des ennemis, des fléaux, Тези хора толкова ги страх от смъртта, толкова ги страх от беда, толкова ги страх от враговете.
Il dit, ben moi je vais faire une alliance avec mon ennemi. Те си казват, ами аз ще правя мир с моя враг. Et si la mort est mon ennemi, ben moi je vais m'allier à la mort. Щом смъртта е моя враг, аз ще изключа някакъв съюз с смъртта. Comme une sorte de protection. За да се защитя, ще взимам смъртта на моя On страна. cherche à faire un pacte avec ce qu'on craint. Ще се съюзя с онова, от който най-се страхувам. C'est ce qu'on choisit souvent, И това човек често го избира. comme un ultime recours. Все едно една последна възможност. On est fort parce qu'on est du côté de notre ennemi. Да ставаме силни, защото ставаме на страна на нашия враг. Et le résultat est pire. Обаче последствието е по-лошо. La Bible montre que ceux qui, par peur de la mort, par peur des fléaux, Божието Слово описва тези, които заради страхът от смъртта, vont pactiser avec la mort, те се опитват да се слеят със смъртта, да се съединяват с нея. eh bien, ils donnent de la force à leurs ennemis. Обаче те дават сила на враговете си. Et l'angoisse est toujours plus forte. Страхът става още по-голям. La révolte aussi. Бунтът става още по-голям. Et la peur grandit. Страхът расте. C'est un cercle vicieux, И това е един затворен кръг, омагиосен, épouvantable. който е ужасен, ужасяващ. Et en général, l'homme ne crie pas à Dieu dans ces cas-là. И за съжаление, в повечето случаи човекът тогава не извика към Бога за милост. Et on pense que Dieu est indifférent. И ние си мислим тогава, Бог е безразличен. Et ce texte dit que la mort de ceux qu'il aime, des hommes qu'il aime, Обаче тук пише, че смъртта на тези, които обичат Бога, coûte cher à Dieu. струва скъпо на Бога и скъпоценна за Бог. C'est pas la volonté de Dieu que les hommes meurent dans la peur, Не е Божията воля хората да умират в страх, vaincus par l'angoisse, съсипани от страховете, vaincus par la violence. победени от насилието и от страха. Même c'est une affliction pour Dieu. Това Бог тъгува, Бог страда заради това. Et le texte de Job dit pourquoi les choses arrivent ainsi. И това място в Йов обяснява защо нещата се случват така. Parce que contrairement à ce que dit celui qui a écrit le psaume, Защото на обратното на този, който е писал псалом, qui a pu dire j'aime l'Éternel parce qu'il a entendu ma voix, който казваше обичам Господа, защото той чу гласът ми. ils ne connaissent pas la délivrance, ils ne peuvent pas dire ça. И има много хора, които не познават това избавление и не могат да казват това. Parce que face au malheur, face aux angoisses, Защото пред нещастието и пред страховете си, face à la mort, пред смъртта, ils n'ont pas crié à Dieu. те не извикат към Бога, те не търсят Бога. Et ils n'ont pas écouté le Seigneur. Те не слушат Господа. Parce qu'il est écrit, s'ils écoutent et ils se soumettent à Dieu, Защото пише, че ако те слушат Господа, ако те се подчиняват на Бога, s'ils crient à Dieu dans le malheur, ако те извикат към Господа в нещастието, ils les sauvent dans leur malheur, Бог ще ги избави в бедата й. ils achèvent leur jour dans le bonheur. И те ще завършват дните си в радост. Mais s'ils n'écoutent pas, leur vie périt dans leur jeunesse. Обаче ако те не слушат, техният живот загива в тяхната младост. Ils meurent avec les débauchés. Те умират с развратниците. Ils sont saisis constamment par la mort, le malheur, Те са обхванати от смъртта, обхванати от нещастието. les angoisses, mais ils se révoltent. Съсипани от страхове, които ги водят към още по-голям бунт. Alors que ce que Dieu attend du malheureux qui tombe dans une telle situation, Но това, което Бог очаква от нещастния човек, който изпада в такова състояние, c'est qu'il se tourne vers lui. е човек да се обръща към него. On voit par exemple dans l'Évangile Например, в Евангелието виждаме, пише, le brigand qui était sur la croix à côté de Jésus вижте този разбойник, разпънат на кръста до Исус. était un homme qui était un criminel. Един човек, един баш престъпник. Donc il mourait par le jugement des hommes comme un criminel. Един човек осъден на смърт, заслужено заради престъпленията си. Et son copain blasphémait Dieu et se révoltait contre lui. Той имал един другар там до него, който богохулстваше и се гневише още повече срещу Бога. Mais celui-là n'a dit le contraire. Обаче този казва обратното. Et il a dit qu'il mourait à cause de ses crimes, Той казва, умирам заради престъпленията си. que c'était la conséquence de son péché. Това е последствието на моя грях. Et il a appelé Jésus au secours. И той е призовал Исус за милост. Et presque les derniers mots de Jésus sur la croix, И това са почти последните думи на Исуса на кръста. c'est de lui dire tu seras aujourd'hui avec moi dans le paradis. Ти още днес ще бъдеш с мене в
в рая. au moment ultime de la mort, Така, един човек на прага на смъртта, il reçoit la promesse du salut. обаче получава обещание за спасение. Donc deux attitudes complètement différentes. Ето две противоположни поведения пред смъртта. L'un blasphème Единият богохулства, et l'autre se soumet et appelle au secours. другият се покорява и извика за милост. Et celui qui reconnaît son péché, qui reconnaît sa faute, Този, който признава грехът си, който признава грешката си et qui accepte ce seul chemin de salut, и който приеме този единствен път за спасение. c'est de se soumettre et appeler Dieu au secours. Да се подчинява, да призовава Господ за милост. Au fond, de lui dire fais-moi grâce. Да му казва: Господи, смили се над мен. Je mérite le malheur Заслужавам това нещастие, parce que j'ai péché, защото се греши, parce que je me suis révolté contre toi. защото се бунтувах срещу теб. Fais-moi grâce et sauve-moi. Имай милост към мене ме спаси. C'est à cette prière-là que Dieu répond Бог отговаря на тази молитва et il délivre de l'angoisse. и Той освобождава от страховете. C'est ce qu'il a exprimé ici. Les liens de la mort m'avaient entouré. Това се описва тук. Връзките на смъртта ми бяха обвили. J'étais saisi par les angoisses, Бях обхванат от страховете. étreint par les liens du malheur. Бях свит от връзките на нещастието. Souffrance et douleur. Това е страдание и болка. Et il a dit alors j'invoquerai le nom de l'Éternel. Тогава извиках към Господа: Et il dit oh Dieu délivre mon âme. О, Господи, избави душата ми. Parce qu'il y a quelque chose qui est pire que les douleurs du corps. Защото има нещо по-страшно от болките на това тяло. Ce sont les souffrances de l'âme. Това са болките на душата. C'est ce qu'on vit à l'intérieur de soi. Това, което живеем вътре в нас. Il y a des gens, surtout dans notre génération, ils ont tellement mal dans leur cœur Има хора, които толкова им е болна душата, особено наши дни, нашето поколение. qui se blessent, ils se scarifient, etc. Те са готови буквално да се режат, да им тече кръв тук заради болката на Parce que душата. la douleur physique Защото физическата болка, calme la douleur de leur âme. като че ли физическата болка ще успокои болката на душата. Et c'est moins grave pour eux d'avoir mal По-не е страшно за тях физическо на тялото им да ги боли, que de souffrir leurs angoisses. отколкото душата им да претърпяват такива страхове. Ceux-là se vengent sur eux-mêmes, Те хора, които буквално си отмъщават на себе си. sont tellement en colère d'être angoissés Толкова ги са в гняв, че изпитват такъв страх, qu'ils se blessent. че дори физически се нараняват. Tellement leur tourment est grave. Защото мъките на душата им са неописуеми. Les chansons qu'on chante aujourd'hui sont des chansons de révolte, de colère. Почти всички съвременни песни на съвременна музика са песни на гняв и на бунт, Qui conduisent justement à ce genre d'attitude, които водят до това поведение. de violence envers les autres, Насилие срещу другите, de violence envers soi-même, насилие срещу себе си et on blasphème Dieu. и богохулство срещу Бога. Et du reste, la femme de Job, déjà, avait tenté Job en lui disant « Maudit Dieu et meurs ». Още на времето жената на Йов, какво му казва? Да прокълнеш Бога, па да умреш. Ta situation est si grave, tu nous entraînes dans un tel malheur, Твоето положение е толкова тежко и ти ни въвличаш в такова нещастие, qu'il vaut mieux maudire Dieu че по-добре да кълнем Бога, et puis mourir. па да умрем. Mourir dans l'angoisse, Да mourir умираме в dans la страхове, faute, dans la révolte, в бунт да умираме. c'est être vaincu par la mort Да бъдем победени от смъртта. et être englouti par les ténèbres. И тогава поглъщани от тъмнината. Beaucoup de réactions qu'on trouve dans le cœur des hommes et dans leur attitude, Много такива реакции се виждат в човешките сърца, се виждат в тяхното поведение. qui ne fait qu'augmenter le mal. И това още повече увеличава злото. Et Dieu dit parce qu'ils n'ont pas écouté Dieu, Защото те не са послушали Бога. ils n'ont pas écouté sa parole, Те не са слушали Словото Му. ils n'ont pas voulu se soumettre Те не са искали да се подчиняват. et ils sont morts dans leur jeunesse. И те са умрели буквално в младените си. Et là, David il dit l'inverse. А тук Давид казва обратното. C'est pas Dieu qui veut ça. Описва, че Бог иска друго нещо. C'est quelque chose qui coûte à Dieu une telle chose. Бог не иска смъртта на злия, на нечестивия човек. C'est parce que les hommes n'ont pas voulu l'écouter Но хората не искат да го слушат. quand il parlait par sa parole. Когато той е говорил чрез Словото си. Ils n'ont pas voulu crier à Dieu Те не са искали да извикат към него. parce que on dit je
fais mon affaire de ma souffrance. Казваме, страдам, ама ще си търпя, ще се оправям с страданието. C'est trop humiliant de dire que je suis angoissé, Прекалено мене ще ми унижава да казвам, че изпитвам страхове. de dire que j'ai mal, que je souffre. Да казвам, че ми боли, да казвам, че страдам. C'est d'ouvrir mon cœur Да отварям сърцето си. pour invoquer Dieu et de supplier. Да извикам към Бога и да го умолявам за милост. Et ce chemin est donc un chemin de révolte И това е един път на бунт, qui offense Dieu който наранява Бога et qui donne à la mort. и който дава на смъртта. Moi je dis, nous faisons beaucoup de choses en tant qu'hommes qui donnent à la mort Не правиме като хора много неща, които всъщност хранят смъртта, contre Dieu. сред които са срещу Бога. Et c'est la mort qui est la victoire. И който прави така, смъртта побеждава. Parce qu'on ne veut pas céder au Seigneur. Защото може би не искаме да се предадем на Господа. On veut pas se soumettre à sa Не parole искаме да се покоряваме на et Словото. s'abaisser à le supplier. Не искаме да се смиряваме и да извикаме към Него за милост. C'est pour ça, alors après on prie pour les morts. И така, такива невярващи, после какво, молят се за умрелите. Mais ça sert à rien. Обаче да се молим за умрелите няма полза от това. C'est la mort qui a eu la victoire à cause de la révolte. Защото смъртта е победила заради този бунт. Dieu est affligé d'une telle chose. Бог страда, Бог го боли за това състояние. Il ne voit pas d'un bon œil que les hommes s'éloignent de lui, qui donnent à la mort. Бог страда, вижда, че хората се отдалечават от Него, че хората служат на смъртта. Et qui meurent dans les ténèbres. Умират в мрак. C'est pas ce que Dieu aime, c'est pas ce que Не Dieu е това Божията воля, Бог не обича това нещо. Ça lui coûte cher. И това му струва много скъпо. Comme on pourrait dire un père ou une mère qui aime ses enfants Както един баща, една майка, които обичат децата си. et qui voit ses enfants s'éloigner de lui dans toutes sortes de fautes. И виждат, че децата се отдалечават от Бога, тръгват по лош път, в всякакви грехове. Родителите много страдат. Et ils vont pas être contents le jour où leur enfant peut-être à mourir à cause de la révolte. И ако един ден детето им умира заради своя бунт, колко тези родители ще страдат? Parce qu'il n'y a aucune joie là-dedans. Там няма никаква радост. Et Dieu aime. Бог обича. Donc l'amour de Dieu est offensé par cette chose-là. Ето Божията любов се наранява от това състояние. C'est pourquoi c'est dit dans la parole, aujourd'hui, tu entends la voix de Dieu, Затова се казва днес, ако n'endurcis pas ton cœur. слушаш Божия глас, не закоравявай сърцето си. C'est-à-dire ne ferme pas ton cœur à son amour. Не затваряй сърцето си на любовта му. Ne t'endurcis pas contre lui. Не стани корав срещу него. Mais ouvre ton cœur Отвори сърцето си. et avoue ton désespoir. Признай на него отчаянието си. Crie à lui, Извикай към него. écoute et soumets-toi à lui. Слушай го него и се подчинявай на него. Et c'est ce qu'a fait cet homme qui est psalmiste. И тук Давид или псалмопевецът, който и да е, това го и направи. C'est lorsqu'on le voit, comme il décrit, c'est lui qui a vécu les angoisses de la mort, Той е преживял тези болки на смъртта. qui était étreint par la souffrance, la douleur. Той беше свит от страданието, свит от болката. Et il dit, alors j'ai invoqué le nom de Той l'Éternel. казва, тогава призовах името на Господа. J'ai dit, oh Éternel, délivre-moi. Казва, о, Господи, избави душата ми. Délivre-moi de cette douleur Освободи intérieure ме от тази вътрешна болка, que nul ne peut soulager, que personne ne soulage. която не може да се успокоява от никого. Parce que même si les médecins peuvent parfois guérir le cœur, Защото това физическо сърце може да се лекува или да се оперира от лекари. ne peut pas guérir les angoisses. Обаче душата и страховете не могат да се лекуват от Il ne лекари. peut pas sauver l'âme. И лекарите не могат да спасяват душата. Mais Dieu est juste, et plein de compassion. Но Бог е праведен и е пълен с милост. L'Éternel garde les humbles, Господ пази смирените. c'est-à-dire ces hommes orgueilleux qui prient par la souffrance et par l'angoisse. Кои са тези смирени? Те са били горделиви човеци, обаче обхванати от страхове, обхванати от мъки. Acceptent de supplier Dieu, Съгласяват се да извикат към Бога за милост. acceptent d'être humiliés dans cette souffrance Съгласяват се, че тяхното страдание ги смирява. et de l'appeler au secours. И да извикат към Бога за помощ. Parce que ça coûte cher d'appeler au secours. Защото да извикаме за помощ, това ни струва скъпо. C'est très humiliant de demander de l'aide. Това много ни смирява, струва скъпо на нашето самочувствие. Et surtout quand on sait qu'on a péché, qu'on ne mérite pas. Особено когато осъзнаваме, че се грешихме и ние не заслужаваме милост. En général, on dit je ne demanderai plus rien. По-естествено да казваме, нищо не заслужавам, нищо няма да искам.
le veuille qu'on ne le veuille pas, c'est une attitude d'orgueil. Обаче щеш не щеш, това е поведение на гордост. Et Dieu aime celui qui est humble dans son esprit. Бог обича смирените по сърце. Et c'est ainsi que Dieu a invoqué, a répondu à cet homme-là. И така, Бог е отговорил на този човек, който извикаше към него. Il y a eu un vrai dialogue. Имаше наистина една връзка, един разговор между Бога и този човек. L'homme a été averti par Dieu par la souffrance, par sa parole. Бог е предупредил този човек чрез страданието и чрез словото си. Et l'homme a répondu И човекът отговаря. à Dieu. Отговаря на Бога. Il a supplié. И извиква към Бога за милост. Il s'est ouvert à lui. Il a imploré sa grâce. Отваря сърцето си към Бога и иска милост. Et Dieu a répondu à Бог ce cri. отговорил на този вик. Et cet homme alors dit maintenant, j'aime И l'Éternel. този човек сега казва, J'aime l'Éternel обичам Господа, parce qu'il a entendu ma voix. защото той чу гласът ми. Et il exprime là toute la délivrance que Dieu lui a accordée. И този човек изразява цялото освобождение, което Господ му дава. Et c'est dans cette attitude que la reconnaissance jaillit de son cœur. Това поведение на благодарност, тази благодарност извира от сърцето му. J'ai crié, il a délivré mon âme. Извиках, той освободи душата ми. Et alors, c'est là qu'il peut se donner à Dieu. Този човек тогава отдава живота си на Бог. Il dit, je marcherai devant la face d'Éternel sur la terre des vivants. И той казва, ще ходя пред лицето на Господа в земята на живи. C'est le vœu de l'homme qui, étant exaucé par Dieu, se convertit. Това е желанието на този човек, който е получил отговор от Бога и който се покайва, се обръща към Бога. Je ne vais plus m'éloigner de lui. Няма повече да се отдалечавам от Бога. Je vais marcher dans ma présence, dans sa présence. Ще вървя в Божието присъствие. Avec la conscience qui me voit, qui voit tout ce que je fais. Осъзнавайки, че Бог е с мен, той ми вижда, той вижда всичките ми дела. Je ne vais plus me cacher. Няма повече да се скрия. Parce qu'on peut se cacher des hommes, mais on ne peut pas se cacher de Dieu. Защото можем да се скрием един от друг, обаче от Бога не можем да се скрием. Dieu voit tout. Бог вижда всичко. Et marcher devant sa face, accepter d'être vu par lui. Да вървиме пред лицето му, това означава да позволяваме погледът му върху нас. De vivre tout sous son regard. Да живееме всичко пред неговия поглед. C'est l'attitude de l'homme qui aime Dieu. Поведението на човекът, който обича Бога. Il y a beaucoup de gens qui disent, mais moi j'aime Dieu, Много хора казват, аз обичам Бога. mais ils vivent complètement dans le monde, dans le péché. Обаче живеят в този свят, живеят в грях. Ce sont des menteurs. Това са лъжци. Parce que marcher devant la face de Dieu, c'est marcher dans la lumière avec lui. Защото да вървиме пред лицето на Господа, това означава да вървиме в светлината с Него. Dans la vérité, В истината. faire sa volonté. Да изпълняваме волята му. On voit que par exemple, il y a un homme de la Bible, un prophète, qui a fui Dieu. Има, разказва се в Божието Слово за един пророк, който избяга далеч от Бога. Il s'agit de Jonas. Става въпрос за Йона. Dieu lui avait donné un ordre, Бог му е дал заповед. il lui avait donné une vocation, Бог му е дал призвание. et cet homme n'a pas voulu écouter, А този човек не искал да изпълнява. il a voulu faire autre chose. Той искал друго. Et la Bible dit qu'il s'est éloigné de la face de Dieu. И се казва, че той избягал далече от Божието присъствие. C'est-à-dire il a désobéi. Значи той не беше послушен. Et la Bible dit ça, c'est fuir la face de Dieu. И Божието Слово нарича това човек да избяга далеч от лицето на Бога. Désobéir à la volonté de Dieu, à sa parole, Непослушен към Божието Слово c'est s'éloigner de sa face. и към Неговата воля и се отдалечил от лицето на Бога. Et marcher devant sa face, Да вървиме пред лицето на Бога. c'est marcher dans la lumière avec lui, Това означава да вървиме в светлината с Него, dans la vérité, в истината, selon sa volonté. според Неговата воля. C'est ce qu'exprime cet homme reconnaissant. Това изразява този благодарен човек. La reconnaissance qu'on a envers Dieu, Благодарността, която имаме към Бога. c'est pas seulement dire des mots pieux, Не е само просто да говориме на божни религиозни думи. au culte, comme ça, dans les réunions, Когато сме на богослужението, когато сме на събранието. mais marcher dans la vérité avec lui tous les jours de notre vie. Но това означава да живеем всеки ден при всичките дни на нашия живот, да вървиме в истина. Il loue Dieu И този човек хвали Бога et il marche devant sa face. и върви пред лицето. Il en fait le vœu И той прави оброк, той обещава.
Et il dit, j'acquitterai mes vœux devant Аз l'Éternel. той казва, аз ще изпълнявам оброците си, обещанията си пред Je Господа. ferai ce que je dis, Ще изпълнявам онова, което съм обещал. c'est-à-dire je ferai ce que je dis quand je loue Dieu. Което означава, ще изпълнявам това, което казвам, когато хваля Бога. Je marcherai avec lui, Ще вървя с Господа. je marcherai dans sa présence. Ще вървя в присъствието му. Et c'est ainsi que la louange alors est véritable, И тогава хвалението е истинско. et que Dieu l'accepte. Тогава Бог приема хвалението. Sinon, Dieu n'accepte pas la louange d'un homme qui fuit sa face tout le temps. Бог не приема хвалението на един човек, който бяга далеч от него постоянно. Je ne veux pas désobéir à Dieu Не мога да бъда непослушен на Бога tous les jours de постоянно, ma vie през всичките дни на живота си. et le rencontrer quand je vais au culte. И само да го срещам, когато идвам на църква, например. C'est-à-dire quand j'en ai envie. Значи, когато ме кеф на мен. C'est éloigné, on n'est pas devant sa face. Не, ние се отдалечихме от него, ние не сме пред лицето му. Et c'est pour ça que le Seigneur nous invite à revenir à lui, Затова Бог ни кани да се връщаме към него, revenir à sa présence, да се връщаме в присъствието му, l'invoquer avec vérité да го призоваваме в истината et accomplir les vœux qu'on lui a fait. и да изпълняваме онова, което сме обещали пред него. Quand on a dit je me donne à toi, Когато сме казали, Господи, отдавам се на Тебе. ce cœur qui est guéri, Това изцелено сърце, que tu as sauvé, това сърце, което Ти спаси, eh bien je te le donne. Господи, давам Ти сърцето си. Et c'est l'appel du Seigneur, mon fils, donne-moi ton cœur. Това е Божия призив, сине мой, дай ми сърцето си. Il nous aime comme un père, Бог ни обича като баща. et il nous appelle à devenir un fils. И Той ни призовава да станем Il синове. nous en donne la Той possibilité. ни дава тази възможност. J'ai vu dans l'œuvre de Dieu, il y avait beaucoup de gens qui voulaient être un fils avec moi, През този живот много хора са искали qui voulaient que je sois leur père, аз да бъда техния баща. parce que je leur donne de l'affection, donc ils avaient besoin d'un père, donc ils voulaient que je sois leur père. Показах любов към много духовни деца, те, които са искали аз да стана техния баща. Et j'ai dit c'est bien, je veux bien, И аз казвам, да, аз съм съгласен. seulement pour trouver un père, il faut accepter d'être un fils. Обаче, за да намериш баща, трябва да се съгласяваш да станеш син. Et ça c'est beaucoup plus rare. Това е много по-рядко се случва. C'est-à-dire le père a des devoirs. Защото бащата има задължения. Si Dieu est notre Père, alors on veut qu'il manifeste vis-à-vis de nous une fidélité à toute épreuve. Ако искаме Бог да бъде нашия баща, искаме Бог да оказва към нас една вярност всякога. Mais il n'est Père que pour ceux qui veulent être des fils. Обаче Бог е баща за тези, които се съгласяват да бъдат синове обаче. Pour qu'on puisse dire mon Père, За да мога да кажа отче мой, татко мой. et qu'ils me disent mon fils. И Бог да ми каже сине мой. Ça c'est la véritable relation de l'homme envers Dieu. Истинското отношение на човекът към Бог. Il est réconcilié avec le Seigneur. На човекът, който е вече примирен с Бог. Et il dit j'aime l'Éternel. И този човек казва обичам Господ. Et bien que ça nous conduise et trouve chez nous des cœurs d'hommes qui répondent à Dieu. Колко е хубаво, че виждаме, че има човешки сърца, които отговарят, откликват на Бог. Qui acceptent de devenir fils. Съгласяват се да станат синове. Et là il y a une grande délivrance. Там има едно огромно освобождение. Même des angoisses de l'âme. Освободени сме от страховете на душата. Des douleurs du cœur. От болките на сърцето. Que les hommes ne peuvent pas guérir. Тези болки, които не могат да се лекуват от човеците. Mais que Dieu connaît. Но Бог ги познава. Qui console. И Бог утешава сърцата ни. Dans le Seigneur, on peut délivrer des angoisses de la mort. В Господ Исус има освобождение от страховете, свързани с смъртта. De la peur qu'elle nous inspire. От страхът, който предизвиква смъртта. Afin que même le jour où nous devrons quitter ce corps, За да даже този ден, когато ще напускаме това тяло, nous soyons dans la vie et pas dans la mort. ние ще бъдем обаче в живота, а не в смъртта. Parce que la vie triomphe de la mort. Защото животът побеждава над смъртта. C'est pourquoi l'apôtre Paul pouvait dire. Затова апостол Павел можеше да каже: Ô mort, où est ta victoire? О смърт, къде е победата ти? Ô mort, où est ton aiguillon? О смърт, къде е жилото ти? La mort était engloutie dans la victoire. Защото беше погълната смъртта в победата. Un enfant de Dieu vit dans la vie. Затова Божието дете живее в живота, в този живот. Tu veux prier ou moi je prie?
Нека да се молим на Бог. Тези, които искат също, може след мене, участвайте в молитвата. Господи Боже, благодарим Ти, защото Ти не пожали своя син, а го пожертва за всички нас и заради всички нас. Защото ние бяхме Твоите врагове, ние бяхме окорчени, ние бяхме в гняв, в бунт, в насилие. Ние, Боже, предпочитахме да мразиме и завличахме себе си и другите в смъртта. Господи Боже, искаме да се смиряваме пред Тебе и да призоваваме, че наистина съкрушеното сърце, смирената душа, този, който търси лицето Ти, този, който извика към Тебе за милост, получава тази милост, получава, Боже, това прощение. О, Боже, прости ни, смили се над нас, смили се над мен, над всички ни, да не търсиме убежище в удоволствията на този живот и да не търсиме убежище в гняв или в смърт или в бунт, а да търсиме убежище само в Тебе, Боже. В името на Твоя Син, Господ Исус, да отдадем сърцето си на Тебе, да можем да казваме, че Ти отговори на молитвата ни и да ходиме пред лицето Ти, в светлината Ти, в истината Ти, в земята на живите. Господи Боже, дай ни благодарни сърца, дай ни обичливи сърца към Тебе, които те обичат наистина в действителност, да можем да казваме наистина всички нас, Боже, насред това много тежко време, насред страната ни, дето е много тежко духовното състояние, да можем да казваме обичам Те, Господи, защото Ти послуша гласът ми, Ти видя сълзите ми, Ти чу викът ми, а Ти ме спаси от смъртта, Боже. Благодари ми за това послание за милост. Благодари ми за думите, които слушахме от Тебе. Благодари ми за това, че ние притежаваме, Боже, тази блага вест, светлината на благовестието, името на Господ Исус, който протяга ръцете си към нас и хлопа на вратата на нашето сърце, дал живота си за нас, Боже, за да идваме при Него, ние, които сме отрудени, обременени, съсипани от този живот. Благодарим за милостта, благослови всеки един от нас в името на Исуса. Амин. Небесни Татко, ние Ти благодарим за това, което си извърши за нас, за това спасение, което имаме в Исус.